Още да neko ще реди. Пропуск, бранти, айде вътре, дуспът. Удря, бат. Абе, Чикар, кога трябва да биеш, бате, не биеш? Резни го, бе. Момчета, по-твърдо, ма. Аре, ти чипове! Охо! Дамяне! Шута, Бобка! Браво! Е така сега. Дясно. Дай по-напред! Аре малко, Дамянчо, малко иде си, Дамянчо. Да знам, вратка една линия от ръка! Спокойно! Его е просто. Не там, я греш. Кога връща? Браво! Аз влизам, бе. Кое са ти не знал? Кое са ти не знал? Къде като бъде да част? Не сте ми дали центъра! Айде, пари. Айде, Петно, влизай! Да връщай! Я връщай! Айде, бе! Смяна! Кара, център! Кара! Бързо бачки, цял това микро! Со! Бачки, говори тя! Чакай! Чакай дясно! Зимата! Сам спокойно! Тук играем своето, Връщай! Спокойно, айде. Айде, някой отвори тук.
Трудни отвори, бе, Викторе! Взимай там! Още един отзад, Весо. Ориста, буле. Как се пази това? Един тясно е. Аре, кар, още тясно. Дицо! Мога ли е? Айде. Идва. Паз, бе! Ай, так. Нямаш там. Ой, бе. Ау, вижте си, страта! Искаш да паднеш? Аре, стартираш по тебе. Ще падна, бе. Още връщай, пикар още! Още! Аре, играй, бе! Още един отзад! Още един отзад! Сам Генче, сам бе! Айде, бе! Слизай! Айде, Касат, това му отзад, не е Весо сам, е! Отзад! Него, айде, бързо! Взимай там! Айде там, взимай! Добре! Дай! Стига, бе! Пето, влизай да оправиш резултат. Айде, вътре, момчета, казали долу, бе, бат! Добре, айде. Черни гащи, спокойно. Абе, живете малко. Браво, бе, Бог! Айде! Там, там още! Зад! Айде, всеки човек! Всеки човек, е! Това всеки човек е! Алте, алте! Не се връщай! Айде първо! Браво, бе! Още! Абе, на всички трябва да направя мамота, бе! Цецо! Това топка тръгваш, бе! Айде, тегли, иде! Отвори! Браво, бе! Айде, горе! Браво, бе! Идва! Пази я! Браво, бе, момче! Майко му, бе! Ама не бе, да се роки, айде! Айде, бе! Отзад никой не игра. Аз чупих да викам от зара! Весо сам пас, къва ти тръгва! Знаха всички напред. Скрещи го! Тук стой! Преди да го бие! Браво, бе! Гони го, е това! Айде, взимаш се! Витко! Браво, бе! Сам! Айде, пази я! Дави! И двамата! Браво! Пази пак! Ти си тарикатва, бе! Айде, играй! Айде, играй! Смяна! Кара, момче! Стига, бе! Айде, Гърбан! Не, Дани, Искайте топката! Браво! Не двамата! Срещи го! Би! Браво, бе!
вземи си я! Аре! Него! Чета, влиза тим! Всеки човек са. Никой не иска да игра. Зад там дясно и хора, Май са, пет става в центъра. Ето то! Всеки човек отзад! О! Не бързи са. Май са! Не там! Няма да спорни. Май са, центъра! Ако е тегъл, дърпите напред, не бе! Айде! Какъв него, няма да спираш! Гони го! Браво, Геш! Гонят и скората, бе! Аре, смени го, аре някой да влиза, бе! Браво, Гешче! Играй! Айде! Телачите от мене! Браво! Наша! Айде, Гърба! Грам не гледа това, брат. Гледа, ако е приятел. Връща Вълка! Точек, бе! Върнете! Играй! Пред него, гони го! Удар бите! И Вълка! Пак! Чисти! Първа! Вълци, Аре, бе! Абе! Гешче, така е са! Играта там! Майка, се гледа за тебе! Вали да ме пуски то! Геша! Айде, Гърба! Знаеш колко лоши? Ти къде си още? Какво е? Хората напрегнато, защо не си подават, колкото им влиза двата? Връщай! Води, център, води! Гледайте ги са! Майка! Друг! Води ги център, води! Това е важно. Браво, бро! Зад! Дай! Връщай го! Тук, брусти! Браво! Вземи я! Браво! Сам, спокойно! Бегай! Копти му! Майко, бегай, значи! Отзад, айде! Айде, момчета, някой да бие тък все пак! Пази се за тебе, води! Пази го за тебе! Живата ще падна. Първа! Не го оставите! Шане, бе, Жокер! Сам, спокойно! Момчета, аре на крак! Върнете! Тука! Още води! Води! Его! Абе, стига! Сам! Спокойно! Може напред! Ей, мамата, брусни, върни му я, бата! Брусни му! Бонди, върни му са! Да занесем едно гледалци! Те ще чака се връща. Най-добре! Центри, брусивка! Почивка си да шмърка! Сам! Спокойно! Внимай! Боби! Идва! Момчета, ето! Аре, Викторе, да не бега! Айде, бой! Момчета, подсказвайте си, бе! Срещай! Това е, браво! Срещай! Браво! Сам си, айде! Айде!
Води центъра! Дамян! Теги малко за сръбни. Давай, давай. Спокойно, бе, било ли сте? Пасове! Нямате вас. Ейте са! Няма да си тясно. Хайде, де! Аз! Това ще вземе добро. Дай на долу. Внимай! Руси, не тръгни така. Ръсте са! Дамян, приведи ясно. Още води! Ти си Брус! Сено! Спокойно! Спокойно, сам! Това е, момчета, послагайте се, бе! Аре, бе, поставя, какво стоите на място? Той знае разходи ти, това къзда, бе! Браво, Лука! Кой? Това е Вики сам. Внимай! Не я грешиш там, Вари! Най-бързи! Пас си дай, бе! Наш! Силно и тази тек! Аре, момчета, ли писнете? Браво, бе! Дамян! Карни май дясно. Карни май дясно. Колко дясно е? Чета, играем за Жокера, момчета! Бока! Това е, бе! Брешут! Браво, Дамяне! Браво! Браво, бе! Май, бързи! Без нерви! 5-6 гола! Ясно! Ясно! Още! Аре, момчета! Още! Е там! Така! Още сте го, бе! Айде, вижте, Руди, бе! Сам! Браво! Браво, айде! Сам! Браво, бай! Влади, примери, Влади! Върни, бе! Върни, Влади! Прощавай! За ухъв! Много си за ухъв! Чакай. Сега, Влади. Пази го, Брус, пази го, пази. Айде, бе! Ти си! Отзад два, бе! Двама къса. Един пред него. Двете са хората! Хората! Браво, бе! Айде, вземаш! Вземаш, Вили! Браво, бе! Всеки човек! Психар назад, психар! Първата! Ето, сам! Още мъж! Браво! Ставай! Айде да не минават! Него, влиза му! Вземя, сам! Браво! Браво!
Бубе, стей, бе! Каре, рълтелете си! Баско, стига! Тай брачене, даре фал. Тук Весо! Добре, Дамян! Да! Айде, стига го, Борин, играй! Айде, минава! Кой му избега? На кой му избега са? Ще кажа, че влиза! Не нахлува ли? Айде, играй, бе! Връща! Весо! Ритни, бе, ритни, бе! Обръщай! Айде! Няма да се чуя тази топка надолу, бе! Он си досиш, бе, бат! Отзад не е коста. Шаши паник. Пази, бе, бат! Пази, бе! Връщай, Весо! Аз! Ай, не мисли топ! Веднага! Тегли. Айде! Е, това е. Пази. Там! Не повече! Пазете резултата! Кардинал пас! Запишай си, Весо! Тага! За Весо! Сега сещик там! Айде, бе! Браво! Браво! Айде, шуши! Връщай! Дамян, обърни се! Центъра, Дамян! Още двое! Криото! Айде, първо! Идва! Браво, бе! Това видели го са? Ще го ляво! Стига, прибирай! Стига! Кое още? Бърга, води! Браво, бе! Аре, бе! Браво! Ай, като ти той път топка, па извините тази силно, бе! Тук ти разкай ми и двора ли бате? Викам махи бабате! Махи те връщай! Без голямо! Аре, паса по-рано! Ейте, по-рано! Сике! Как го каза? Върни! Бубе! Лош сезон! Ама какво се връщаме? Бое! Центъра! Бое! Внимай се! Един в центъра остане, виж ги! Айде да не минава там! Бой, бе! Та топка, тя пола така, бе! Аре, бе, некой не бъде излиза, бе! Гар! Аз връщай! Дамян! Стойте тук! Дамян, за тебето! Върни на Митко! Това са без лърбати в център, Весо! Играта работа. Някой ще каже, че си за 5 бона бати. Знаете сладко.
Филгов там, аре се! Фъгов! Бонди ти! Айде, двама! Айде, разпреди! Браво! Айде, Тур! Опне! Аре бе, то всеки път е сам, е! Аз съм... Гайте! А, ти сте леки пас! Спокойно! Тръгни ми, бати. Е, това е! Браво! Те са трябва да се пуснат страни и си падне капича. Отивам там и си седна. То свърши по време. Спокойно! Спокойно! Търсия! Хайде, наши момчета! Вики, ти си, Вики! Сай, Дамянка! Елата, Дамянчо! Пати как ми извади това? Аре, връщай! Каче, връщи! Ти ще сам, е!